Давам думата на госпожа Таня Желязкова, член на Централното оперативно бюро. Уважаеми гости, скъпи колеги, мили приятели, аз няма да говоря като политик, а като майка, като жена и баба. Имам приятното задължение да ви поздравя лично от почетния председател на АПС, доктор Ахмед Доган. Преди точно 45 години от студентската скамейка на философския факултет в Софийския университет, аз, българката, се влюбих в този човек. И това преобърна съдбата ми завинаги. Ние бяхме млади, влюбени в живота и в науката. Той успя да защити своя докторат, аз го последвах в Института по философия на Българската академия на науките, но дойде злокобната 1984 година. Аз бях само на 26, а той на 30 години. Един ден ми сподели: преобърнаха ми душата наопаки и започна съпротивата. Когато сина ни беше на 6 месеца, той изчезна. След още 6 месеца аз получих писмо от затвора, в което той ме информираше, че ни чака дълга раздяла. Той беше осъден на 12 години строг тъмничен затвор и изселване в затънтено село след тези 12 години. Медиите си позволиха да кажат, че това е измислен легендарен период от неговата биография. Уважаеми съграждани, аз познавам отвътре Софийския затвор, Старозагорския затвор, Пазарджишкия затвор, където той беше местен и упражняваше труд, вреден и опасен, с идеята да го прекършат. От Варненския затвор трябваше да получа арестуваната му дисертация. Аз знам как се влиза на свиждане с детска количка. Знам какво значи да си граждански изолиран, защото всички страняха от мен, тъй като аз поддържах контакт с човек, осъден по глава 1 от наказателния кодекс престъпление против държавата. Под негова идея започнахме подписката за освобождаване на всички политически затворници. И тук има хора, които ме помнят от кино Петър Берон, от зала 65 на Софийския университет, от Южния парк. Успяхме. И всъщност в края на 1989 година политическите затворници бяха амнистирани и започна процесът на възстановяване на насилствено отнетите имена. По това време аз се срещнах и с хората от вашия край. Те идваха с кола през нощта, пътувайки през нощта, чакаха пред блока, в който живеехме с Ахмед, за да се срещнат с него. Ние сме ги посрещали в кухня от 8 квадрата, но беше велико време, защото се готвеше Великото народно събрание. След това върнахме визитата, когато дойдохме на Сюнета във Вълкосел и нощувахме в село Корница. Аз познавам Айруш Хаджи, Байрам Гета, царство им небесно. Благодаря им за тяхното гостоприемство. Уважаеми съграждани, доктор Ахмед Доган не само съгражда история, той има чувство към историята. Искам да ви споделя, че централата на ДПС е бившата сграда на Бюрото за младежки туризъм Орбита. Искам също да ви кажа, че това, което се бориха в Бояна, е бивша учебна база на профсъюзите. Той създаваше от старото ново и правеше домове на партията. За съжаление, това, което след това се случи, няма нищо общо
с идеите, зад които седеше той и продължава да седи и до ден днешен. За съжаление, това, което се нарича ново начало, няма нищо общо с истинското историческо начало от 1989 година. Ние сме живото доказателство за това и аз искам да се обърна към младите хора. Уважаеми младежи, наши последователи, поемете щафетата. Бъдете толкова смели, колкото сме били и ние. Уважавайте нашето поколение, което изнесе на плещите си съдбата на страната ни между две епохи икономически, между два века, между две хилядолетия. Бъдете пример за тези, които вървят след вас. И нека заедно следваме призива на доктор Доган, който пожела да се изправим и да вървим напред. Нека заедно се изправим и вървим напред.